Здравейте, приятели на Риболова! Днес ще ви представя ето тези микропелетки, които са Филстар Premium Carp Method Feeder. Това са висококачествени микропелети от серията на Филстар Premium Carp Feeder. Те са отличен избор за Flat и Inline Method Feeder хранилки. Те притежават дълготраен и силен аромат, който привлича рибите на нашето хранително петно. Те са подсилени с стимуланти и атрактанти, които са характерни за серията Premium Carp, които ускоряват метаболизма на шараните и възбуждат техният апетит. Тези 2,5 мм пелетки са изключително лесни за приготвяне за употреба. За да постигнете оптимален ефект, вие може да ги комбинирате с вафтерите и поп-ъп топчетата, които са от същата серия Premium Carp. Пелетите се предлагат в две разфасовки. Едната е 300 грамова, малка и компактна, примерно за един бърз риболов, а другата е малко по-голяма, която е 800 грамова разфасовка. Към момента тези 2,5 мм микропелети се предлагат в следните варианти. Крил, мусел, робин ред, стробери и сквитфиш.